Кухня Ноут е на половин цена. Това е възможно, ако някой от мострените кухни в магазина ни се впише в архитектурата и размерите на вашето помещение. Тази кухня е вълнуваща комбинация от група колони в фурнир и долен ред шкафове от MDF в цвят. Торино е един от най-продаваните ни модели, защото клиентите ни харесват елегантната рамка на вратите. Тя се вписва отлично както в модерни, така и в по-класически интериори. А този сложен зелен цвят лесно кореспондира с околното пространство и създава усещане за уют и топлина. Това е ъглова композиция с домакинска колона, вграден хладилник и шкаф за домакински уреди с контакти и изтеглящ се плод. Има шкаф с изтегляща се кошница. Под фурната има контейнер, който включва и обема в цокъла за по-големи съдове. Следват контейнери, шкаф за мивка и съдомиялна. Има декоративни дървени чекмеджета с кадифени подложки за специални прибори или съдове. На острова има място за закуска или едно бързо кафе. Ноут е на най-добра цена. Това е мострена кухня с много удобства и екстри и 50% отстъпка.